Какво става, хора? Днеска продължаваме поредицата на Fortnite Battle Royale. Малко съм в игра, но току-що засетих. Ама тук има човек с медальон, бе, момчета. И играя с едни мои приятели. Те ме страдат от две страни. Даме ли рейди? Даме ли рейди? Реди? Ами добре, айде. Ретърнто лоби. Ами ако искате ретърнто лоби да не играем на това, да играем на някакъв мап да събим. На някакъв Zone Wars. На Zone Wars. Ще играем на Zone Wars. Някой да ме направи парти лидер. Направите ме парти лидер. Добре, айди. Ама ако ще се крим, ще играем на ранкет. Не, без събелища. Българен бокс ПВП, аре. Говоря с моите приятели, ама вие няма как да ги чувате, защото игра на слушалки. Той ти го направи ти. One Piece. Не, няма да е само един рунд, как гледам. Като е One Piece. Това. Не, то не бъго, то не е лагаво. Чакай, бе. Добре, айде. Да. Коч реалистик е нов, бе. Реди. Охо, леда. Тут Фредди Фазбер, Да, харесва ли? Това все пак е Били Боунс. А то танц... Чакай, че сега ще... Ей, от Item Shop-а. С Third Party играем, с Third Party. Аз съм Пресли. Въртеката. Аз съм Пресли. Дан те ми вика лета. Въртеката, давай ти си въртеката, бе. Без. Кой мъжката е гнусно? Стига, како? Мазна баница! Кулдаун, чакайте! Въртеката на дебата. Какво? Той играе с еймбот.
Не знам, аз бях в аптеката. Всяко ми се падне фики направо. Аз съм Дани Студио. Ей! Тапанара! Няма повече! Стефани, да ми викаш чакай, ще те бия, няма такива чакане. Откъде да знам, че имаш one shot pickaxe? Стефан! И ми вика чакай, ма уби, и ми няма да чакам повече, никога. Ами не ме интересува. Няма, като викаш чакай, няма. Няма да те чакам. Защото пикекс не е one shot пикекс има. Денси, Били Баунс. Майка му ми е кръстничка. Майко, гледай го как мръшка! Гледай го! Майко, добре, че най-токсик емоута ми винаги е сложен. Аз съм чая. Не, това не е чая, бе. Напълни цялата стая с чай. Не, аз съм чая. Знаете ли, че абилицата ги пише на български? Абилицата ги пише на български. На български ги пише. Да, при мене беше на български. На български ми беше абиличето. Да видя какво прави ми беше на български. Не. Сега ми е имели тротинетката, и не е на български. Аз къде съм? Да, стига. Can't be no my life, no my life. Сега ако танцуваш пак Били Баунс, ще те рапорта. Ако ми танцуваш пак Били Баунс, ще те насера. Не. Аз съм Тиганис Мечо. Цигани с мечове пише. Аз съм циганин с меч. Не, аз съм циганин с меч. Аз бях циганин с мечове. Филмира ли цялото лоби?
Бобошата на се ръпат. Голяма работа. Айде, голяма работа. Голяма работа. Ако... Я някой да ми влезе в бокса, я някой да ми влезе в бокса. Да, знам. Кой е Емили Скутер? Помагам! Не! Не, отидох го с кирката! Пак! Чеченска сила! Чеченеца! А знаете ли какво е? Охо. Я някой да му ръжне, нямам лайншот пикик, обещавам. Нямам лайншот пикекс. Някой да му ръжне. Това беше всичко от мене, чао!